Добър вечер. Ще се помоли, сър. Боже небесен, благодаря ти за благодатното време, което ти ни даваш. Моля ти сега да отвориш широко нашите сърце и умове, да разберем това, което искаш да ни кажеш. Благослови пастора ни, Боже, бъди с нас, татко мой, не съм достоен. Амин. Ще чуем една песен. Вечния, който ти
вчера, днес, вечния, който ти Скъпи брати и сестри, радвам се, че отново имаме благодатно време да бъдем заедно. Светът е неспокоен и сирените на тревоги са повече от всякога. Навсякъде виждаме тревожност в този свят. Кой може да ни избави от тревогите на този свят? Какво е бъдещето на нашата планета Земя изобщо? Всички осъзнаваме и разбираме, че това са последните мигове на човешкият живот в този свят. Изкушенията поставят живота ни в опасност. Дойде ли грях, казва Библията, идва и смъртта. Затова светът, в който живеем, е свят на изкушенията. Дявола непрекъснато ще предлага повече и повече изкушения. И ако някои глупави хора се съгласят на това, то тогава нищо друго не остава, освен да получат в наследство и, както казваме ние, смъртта вече според греха, за да може да бъде погубен не само той, но всички, с които се познаваме. Когато потърпевшият моли за помощ Святия Дух да е в него, и ако наистина точно тогава дойде изкушение, а повярвайте ми, дяволът често ще дойде при нас, за да ни изкушава, ако тогава потърпевшият помоли: Господи Исусе, моля те, помогни ми, дай ми сили да победя изкушението, тогава Святия Дух ще бъде изпратен със сила от небето за теб и за мен. Но внимавайте, скъпи присъстващи, но ако няма никаква реакция в изкушенията, които ни се поставят и предлагат от Сатана, тогава ние можем да разберем, че сме духовно мъртви хора. Щом в тебе вече няма реакция. По принцип, когато човек е духовен и е жив християнин, дойде ли изкушение, той изпада в страх и ужас и по всякакъв начин моли Бог за избавление и победа над греха. Няма ли обаче реакция в теб? Дойде ли изкушението и ти стоиш безучастен? Това е сигурен сигнал, сигурен показател, че вече нещо християнско и христово е умряло в нас. Викът на Словото е да се събудим от това състояние. Библията непрекъснато говори, че трябва да се събудим от дрямката, в която сме попаднали и изпаднали като християни. 1 Петрово 5 глава 8 стих, най-познатия стих като че ли в Библията. Противникът ви, дявола, като рикаеш, лъв търси. Търси някой забуден християнин. Търси някой глупав християнин, който си мисли, че днес ако греши, утре може да му се размине. Търси някой глупак, който може да каже да и после да каже: аз съжалявам. Скъпи приятели, съжаленията не поправят нещата в живота. Да, ти може да се покаеш, Бог може да ти прости, но последиците ще останат с траен характер в живота ни. И това може да бъде нещо тежко за теб и за мен. Затова ние трябва да внимаваме, защото рикаещият лъв обикаля и днес, и ако не сме внимателни, ние ще бъдем погубени. За нас като Лаодикия имам по-специално предупреждение. И Библията ни казва в Откровение 3 глава, четем 17 стих: ето това, което Бог благоволи днес да ни представи чрез Словото. Откровение 3 глава, 17 стих. Казва следното: понеже казваш: богат съм, забогатях и нямам нужда от нищо. И сега забележете: а не знаеш, че ти си окаян, нещастен, сиромах, сляп и гол. Скъпи приятели, тези думи, ако не са за мен и за теб, питам за кого си. А може би за някои хора в бъдещето. Библията казва, точно за теб са. Всички тези, които днес слушаме и четем тези думи, Бог ги отправя към нас и ни предупреждава. За това, че ние не осъзнаваме под каква опасност е живота ни като християни. Повярвайте ми, по-опасно, отколкото можем да си представим. По-ужасно, отколкото може да си представим.
Библията ни казва, че църквата е под опасност, а за съжаление на църквата това идва като илюзия. Нито COVID ни плаши вече, нито не знам каква болест може да ни сплаши. Помня, по едно време беше се пуснала ебола. Изведнъж спряха да говорят за нея. Тя беше по-страшно, това вирус. Само с едно докосване до една седмица, според това, което говореха, човек си заминава. Изпаднахме в ужас, но бързо забравяме. Като дяволът ни кара да си мислим, че това, което преживяваме, може би ще ни се размине. Ослабналата чувствителност на църквата се вижда. Ослабналият слух на слушане вече подчертано се подразбира. Християните вече не можем да слушаме така осъзнателно Божият глас. Гласът му е затъпял за всички уши, защото всичко друго слушаме, но Христовият глас все по-рядко и по-рядко вече го слушаме. И това, скъпи приятели, е за съжаление. Сирените не са чути, а всяка възможност, която Бог ни дава, е пропусната. Ние не използваме тези благодатни възможности, приятели. Щом Бог ни даде възможност, не я пропускайте никога в живота. Щом Бог ти дава сили още да се молиш, моли се. Щом Бог ти дава сила, побеждавай. Щом Господ ти дава чувствителност, бъди мъдър и употреби според Божието благоволение. Всяко изкушение поставя живота ни в опасност. Изкушението, скъпи приятели, що е то? Отсъствие? На какво? На Бог ли? Не, не. Присъствие на Сатана. Изкушението е дяволското присъствие до нас. Щом дойде изкушение, бъди сигурен. Сигналът е, дявол е до теб. И той идва с изкушения. С изкушения. И ако питаме половината църква, които са отпаднали от църквата, всички са си казвали, бе, няма страшно, няма страшно, няма страшно, докато един ден не гангреняса раната и нищо друго не се остава вече да се направи за човек, освен да бъде отстранен. Изкушението е присъствие на Сатана в живота ни и дойде ли той, приятели, дойде изкушението в живота ни. Той създава неприятно преживяване в живота ни и тогава само тези, които имат Святия Дух и Неговото пряко ръководство, ще могат да устоят срещу изкушенията на Сатана. Дяволът няма да се отказва да изкушава църквата. Не го интересува кой какъв чин заема. Дали си пастор, проповедник, пастор, още не знам какъв ранг още да поставим отгоре. Старейшин или дякон или мирянин или просто приятел на истината. Изкушенията са за всички. И ако ни подведе дявола, ние ще бъдем пресяти. Дойде ли Сатана? В хората идва смут, страх и страдание. Идва ли изкушението, скъпи приятели? Идва и отчуждение срещу Божията воля. Ако ние се подадем на това, което дяволът ще ни предложи. Има ли моменти през тази седмица да се чувстваш отчужден от Бога? Нещо не мога да се моля. Нещо не ми се ходи на църква тая събота. Нещо не ми се прави. Това нещо. Запомни, изкушенията на дявола са точно такива. Да не правиш това, което Бог иска, а да правиш това, което дяволът ти предлага. А дяволът винаги ще ти предложи да те отстрани от Бога и накрая, ако успее да те победи, да те унищожи категорично. Знаете ли кое е най-страшното и най-жалкото в живота на всички като християни? Че стоим пред обещаната земя и всеки момент Господ ще ни даде в наследство, както еврейският народ бяха изгубили земята, точно пред границите на обещаната земя. Така ще се случи с нас като християни, мнозина вместо да влязат в обещаната земя. Ние ще ги видим как отстъпват от традициите си и се връщат назад поради изкушенията, които дяволът успя да им внуши, да ги съблазни и да ги повали. Евреи 2 глава, 8 стих. Ето какво казва Библията още по този въпрос. Всичко си подчинил под краката му
и като му е починил всичко, не е оставил нищо неподчинено на него, обаче сега не виждаме още да му е подчинено всичко. Но виждаме 9 стих. Исус, който е бил направен малко подобен от ангелите, че е увенчан със слава и чест поради претърпяната смърт, за да вкуси смърт с Божията благодат за всеки човек. Библията ни казва, че Господ Бог е трябвало да бъде изкушен като нас, за да може да извоюва победа за всеки. Скъпи приятели, Божията победа е победа за теб. Божията сила е сила за теб. Божието устояване е устояване за теб. Днес просто трябва да направиш същото, което и Христос го е правил. Колко е трудно да го правим. И дявола идва с убеждения. Ти не можеш. Ти не можеш. Ти не можеш. Пак дойде Христос и казва, стани, изправи се. Отиди си и повече не съгрешавай. Не дей се връщай отново в тинята на греха. Обаче изкушенията дяволски са много, много, много. И той ти предлага, предлага, предлага. И понеже знае дявола, че има много неща, на които не можем да стоим, то дявола ще предлага повече и повече изкушения. И тези изкушения, скъпи приятели, са много сладки. Изкушенията дяволски често пъти са подценени. Изкушенията дяволски често пъти, като че ли, са недовиждани, защото дявола ще ни води там, където ще може да се разделим с Христос. Щом успее дявола да отвори врата в сърцето ми, той ще бъде постоянен гост. Защото там, където е дявол, означава, че ние сме изгонили Божието присъствие. Дойде ли обаче Святия Дух и Неговото присъствие, тогава Сатана не може повече да парадира с нищо. Защото той ще намери отпор. Святия Дух ще му се противи в нас. И ние ще кажем не на греха. И затова дявола бърза да намери християни без Христос. Да намери хора, обичащи грехът, тайният грях. Този, който не го виждат очите ни. И ние често пъти, приятели, може да маскираме себе си с нови дрехи и нови прически. Но петната на живота ни ние не можем да скрием. Христос ги вижда. А ако никой не може да види, то Христос може да види. И ангелите Божии знаят всичко. И когато дойдат ангелите, и аз се помоля, Христос им казва, не само побеждавай на този човек, но Христос казва, победи му, защото той е слаб. И сега всеки може да допълни в какво. Слаб съм в нещо. И ангелите идват. И както дявола ме изкушава, хайде направи го. Ангелите от време на време имат силата да ми подскажат, не дей го прави, ще съжаляваш. И Святия Дух ме убеждава, убеждава, не го прави, не го прави. Дявол каза, бе, за малко е, какво толкова? И ако те окаля, ако дяволът те съблазни и събори, тогава, скъпи приятели, горчиво ще съжаляваме в живота ни, защото който е длъжник на Сатана, трудно ще се измъкне след това, защото Христос е изгонен от живота на такива хора. Може да си признаем, че сме християни, но може да си кажем, че и Христос не всеки път е до нас, защото ние не сме му позволявали. Искам да питам моите братя, кръстените, брати и сестри, кой по-често е бил при вас и у дома ви? Христос или дявола? Не ми отговаряйте, защото отговорите може да са нечестни и несправедливи. Истинският отговор е, че Христос още стои пред вратата и много хора сме глухи за Неговият глас. Не можем да му отворим врата, защото вече мястото в сърцето ни може би е заето с някой друг. Изкушението, скъпи приятели, само по себе си не е грях, но е само крачка преди греха. И ние трябва да бъдем много внимателни. Дойде ли изкушение, в нещо започва ли изведнъж да се бори вътре в теб, бъди сигурен, че си крачка пред падение или нещо, което после ще очерни живота ти. Преди греха ние трябва да решим. След решението ще дойде действието ни. И Христос пострада като изкушен. И ако се провалим, тогава идва и страданието. Дявола много обича да вижда страдащи хората. Тези, за които Христос умря. Тези, които са изкупени от Христовата кръв. Сега дявола да ги види как те страдат. Страдат от собственото си изкушение и неспособността да кажат не на злото, не на дяволските предложения.
Може ли да приемеш предложение от враг? За съжаление, може. Защото ние не виждаме вече в дявола враг, а го виждаме просто приятел, който ни предлага пък край на краищата нормални неща за живота ни. Изкушенията не са толкова страшни и някой път, като че ли са толкова привлекателни. Христос обаче пострада като изкушен, за да не се провалим ние днес. Гледайки към Христос, ние можем да се научим как да отблъскваме изкушенията. Мои брати и сестри, слепотата на Лаодикия е толкова страшна, че Господ по-надолу в стиховете казва: но ти си сляп, не знаеш, че си гол, не знаеш, че много неща ти липсват. Да, виждам много неща, които вършиш, но онова, в което не си внимателен, е, че всъщност си самодоволен от себе си. Кой мен дявола да ме победи, че аз много се моля. Супер. Мен да ме победи дявола, че аз много чета. Супер. А разбираш ли от това, което четеш? А питам те, за какво се молиш по цял ден? Давай, Господи, давай, Господи, давай, Господи. За това ли се молиш? Библията казва, всеки, който се моли за истинските, вечните неща, ще побеждава. Чували сме страшно много молитви, но това, което Бог ни говори днес е, че ние трябва да бъдем внимателни в нашите молитви, защото ако се провалим, ще дойде страданието в живота на всеки християнин. Библията ни казва, че Исус идва с радостта и пълнотата от живота. И всеки, който е повярвал в Христа Исуса, пълнотата в живота му ще бъде истинска. Не знам колко души сте опитали от тази пълнота, но знам, че ги има такива християни. Те са и за малкото благодарни. Те знаят какво е да се радваш, Господ Исус. Те знаят какво е да бъдеш посветен на Господа Исуса. Те знаят какво е да побеждаваш грехът. Те знаят какво е да бъдеш Христов служител. Смут и страх идват, когато Христос не е в нас. Страховете ни стават повече, защото Христос го няма там, където трябва да е. Обади ми се през седмицата един брат, споделях с моите брати и сестри. Ако ме слушаш, брате, ти знаеш кой си. Бог да те благослови и бъди силен в Исус. Попитаме, пасторе, защо ме нападат страхове? Проверявам се всеки ден, Господи, не съм ти съгрешил. Поне това, което се сещам, не съм направил нищо против волята ти. Защо ме нападат страхове? Скъпи брати и сестри, защото Сатана идва с изкушението на страховете. Той идва с този страх, за да ни подведе. И знаете ли колко хора правим грешки, когато сме изплашени, когато сме объркани и смутени? Бързаме към нещо, към което знаем, че няма да имаме успех. Сирените не са чути, възможностите са пропуснати, а опасността, приятели, е реална. И това не трябва да го забравим никога. Святия Дух може единствено да пропъди тези страхове в нас. Само ръководството на Святия Дух може да ни успокои и да ни даде уверение, че там, където има страх, Бог може да смъмри дяволския дух. Бог може да спре страховете ни, защото ние сме поверили живота ни, плановете ни и всичко в Божията ръка. Само тогава, когато не сме сигурни дали Бог ни държи в ръцете си, можем да изпаднем в страхове. Чуждо ли ние да се боим? Трябва да си признаем. Боим се повече от всички хора. Тогава Господ пита: вие изобщо вярвате ли в мен? Когато Петър се изплаши от бурите на живота и от онези вълни, които бяха се надигнали, той започна да потъва. Точно това е дяволското изкушение. Да ни накара всички да потънем по-дълбоко от дълбокото. Всички да попаднем в дъното на живота. И ние виждаме, че това често пъти се случва. Бог не ни пази при изкушенията. Това трябва да го запомним. Там ти се определяш на чия страна ще застанеш. Господ Бог остава твоето решение. И ако ти решиш, и ако ти кажеш: Господи, пази ме, тогава Господ ще направи каквото необходимо. Но в тези моменти Бог те оставя ти да решиш. Когато дойдат изкушенията и някой ти предлага: хайде пини малко, хайде дръпни си малко, нищо страшно няма, малко бе, само малко взимай.
Господ ще остави да види решението ти. Дойде ли решението ти, обаче да извикаш към Него и да се противиш на грехът, тогава Господ поема контрол и може да ти помогне да ти избави. Но до твоят избор Бог не може да действа, докато ти не застанеш да избереш на чия страна ще застанеш. И затова и Христос трябваше да стои там и дявола да му предложи: искаш ли? Само ако ми се поклониш. Исусовите думи ясно бяха подчертани, че на Господа моя Бог ще служа и на никой друг. Когато идва дявола с изкушение при нас, как заставаме срещу него и какъв е отговорът ни? Па не знам, па може би после, обади се за един час. Какви ли планови сделки вършим, които знаеме, че не са с чисто нещо, което съдържат себе си? Сатана иска да ни отдели от Бога, източникът на нашата сила. И дявола се стреми по всякакъв начин да те отдели, запомни го това. Щом дойде изкушението, дяволът е дошъл да направи опит да те отдели от Бога. Скъпи мои братя лаодикийци, дано да не ми се разсърдите, че ви казвам така. Така казва Библията. Ние сме страшно слепи за нещата, които дявола върши. Оглупяли сме повече от всички хора в този свят. Знаем дяволските планове, но като че ли дяволът е много успешен сред нас. Предлага ни и ние веднага се хващаме. Каже ни и ние веднага се хващаме. На небето какви ли доклади се дава срещу имената ни? Днес, брат еди кой си, бе изкушен от Сатана и той нямаше сила да каже не. И затова провали живота си и направи това, което ще го унищожи завинаги. Дали това се пише срещу името ни? Не, не, не. Библията каза, че ние трябва да победим. Колко ангели са изпратени за нас. Обаче те не могат да направят нищо. Те не могат да направят нищо, докато ти не решиш на чия страна ще застанеш, за да се определиш и да позволиш чрез решението си Святия Дух да поеме контрол на теб. Йоан 15 глава, стих 1, чета надолу до 7 стих. Аз съм истинската лоза и моят отец е земеделецът. Всяка пръчка в мене, която не дава плод, той я отрязва, и всяка, която дава плод, подрязва я, за да дава повече плод. Вие сте вече чисти чрез учението, което ви говорих. Пребъдвайте в мен и аз във вас. Както пръчката не може да даде плод от само себе си, а ако не остане на лозата, така и вие, моля, запомнете го, не може, ако не пребъдете в мен. Аз съм лозата, вие сте пръчките. Който пребъдва в мен и аз в него, той дава много плод, защото отделени от мен не може да направите нищо. А ако някой не пребъдва в мен, той бива изхвърлен навън като пръчка и изсъхва, и ги събират и ги хвърлят в огъня и те изгарят. А ако пребъдвате в мен и думите ми пребъдват във вас, искайте каквото и да желаете, това го казва Христос, не пастора, и ще ви се сбъдне. Искайте каквото и да желаете. Това са уверенията на Христос. Сега дявол идва с изкушение. Ти вярваш ли на тия думи? И ние почваме: да бе, аз исках, вчера исках. Ама нещо не се получи. Какво си искал, евра? Какво искаш още? Скъпи приятели, интересното е обаче, че Господ Бог казва, че желанието ни за пари е повече, отколкото духовното ни развитие. Желанието ни за пари е водещият фактор в живота ни. Затова и Библията казва, сблъсъците са ни много. Искайте, Бог има предвид, искайте не само благословенията на земята. Това си е нормално да го знаем, че Бог го дава, снабдява, но не искаме духовните неща. Господи, кога ще стана силен Твой син? Кога в мен ще има изобилие от Святия Ти Дух? Това за какво да го искам аз? То пастора да го иска, на него му трябва. На мен защо ми е? Ако нещо стане, ще ги извикам от църквата, ще се помолят, ще ми мине. Но Бог казва: не, не, ти трябва да искаш, за да побеждаваш всеки ден. Слепотата на църквата е толкова страшна. Останахме вече без Христос. Не можем да стоим пред врага на правдата. Не можем да му кажем, че вече не го искаме.
отделянето ни от Бога ни лишава от черпене на сили от Всевишния. Каква жалка картина може да е такава църква. Сатана не може да живее до душа, живееща близо до Бога. Тези думи от духът на пророчеството пленяват. Не може дяволът да живее близо до човек, който живее до Бога. И си представям, до кого живея аз? До кого живея? 2 Коринтияни 3 глава, 18 стих. Апостол Павел продължава да говори. 2 Коринтияни 3 глава, 18 стих, четем. А всички ние с открито лице, като в огледало, като гледаме Господната слава, моля, които го знаете стиховете, сега кажете го на гласа с мен, се преобразяваме в същият образ от слава в слава, както от Господният дух. Ние се преобразяваме от слава в слава. Това е истината. Бог в момента е събрал всички хора, които ще се преобразят от слава в слава. И ние ще отидем там, където ще ни бъде подарена онази истинска слава, която Христос има, която ще бъде споделена с нас. Христовата милост, която ще може всеки от нас да опита. Щом застанем на Божия страна, Бог поставя защитни страни и стени около нас. Пред нас и около нас и Сатана се отделя на страни, защото той не може да пробие. Дявола прави опит, идва сутринта, обаче аз го побеждавам с решението си. Не, Господи, помогни ми, дойде на обяд. Пак го побеждаваш с молитва. Господи, аз не харесвам това. Знам, че ще ми дадеш победа в теб. Пак го побеждаваш. Дойде вечерта и когато той вижда, че вече не може да те победи. А очите на Сатана са отворени, ако нашите не са. И той вижда неща, които ние не виждаме. Той вижда точно тези сили, тези стени поставени около нас. Ангели Божии ни защитават. И той каза, аз няма нужда да си губа времето с този глупак. Аз ще се занимавам с някой друг по-глупав от него. И тогава дяволът търси, като рекаещ в онези глупави християни, които говорят за небето, ама не искат да са на небето. И ако ви питам съвсем сериозно, готови ли сме точно сега да си тръгнем у дома? Ако сега се отвори небето, повярвайте ми, ще има много хора да кажат, изчакай, забравих си вкъщи някои неща да си ги взема. Има много неща, много притегателна сила. И някои ще кажат, сега не мога, ако може по-късно. И Библията ни казва, че дори и Лот трябваше да бъде дръпнат от ръката. Бягай за живота си! Бягай, глупако, бягай! Как да бягам? Аз имам толкова неща. Чакай, трябва да решим. Имам неща, сега купих си ги. Чакай да погледна, да проверя, работят ли, не работят ли. Помня един брат. Бях на евангелизация в Монтанско село. И с него си говорихме. Много исках да ми покаже как дои кравата. Няма какво да правиш, подготвя се за евангелизация. И той каза, ми айде лакам 3 часа, казва 2:30, на полето ще те водя да видиш как става това. Отидохме и беше интересно и през това време той ми каза, брат, каза, моля Бог да не идва толкова бързо. И аз казвам, какво говориш, брат? Ма той е възрастен мъж. Мъж може би на около 70 години. Казвам, какво говориш? Каза, бе, скоро си купих фризер. Малко каза да видя как работи. За да кажеш на Господ, че му отлагаш идването заради фризера, трябва да е някакъв много специален фризер. Но, приятели, винаги дявол знае къде може да ти изкушава. В онези неща, в които ти си слаб, Сатана поставя примките си и тогава, щом се подадем на изкушението, умът ни се отклонява и става непостоянен в доверието ни, което може би изграждаме в Бога. Ние ставаме непостоянни християни. Познавате ли непостоянни християни? Повярвайте ми, много са. Много са. И днес молих Господа, Боже, дали напразно съм в тая църква? 11 години, побеля ми косата. Напразно ли съм тук, Господи Исусе? Като се обърнеш назад след 11 години, кой колко се е променил? Да си признаем, колко години има промяна в нас след 11 години. Май не сме се променили толкова.
Само ни побеляха косите. Нищо друго. Библията ни казва, че умът ни се подава в недоверие към Бога. И Господ Бог бива, скъпи мои брати и сестри, бива наскърбен. При толкова помощ изпратен от небето за нас, ние нямаме доверие днес, нямаме утре, нямаме други ден, няма. Най-малкото нещо, заболяване или болест, ние сме готови да похулим Бог в очите. В лицето да му кажем, ти изобщо съществуваш ли? Господ каза, че дори в такива моменти, когато ние изграждаме доверие в Бога, Бог може да се намеси в живота ни. Пак от теб и от мен зависи колко ще му се доверим. И така, приятели, Сатана има средства, за да ни отдели от Бога. Тогава, щом ни накара да се занимаваме със себе си, такива християни започват да стават трудно за църквата. Хора, занимаващи със себе си, стават много трудни за църквата. Те пречат, те роптаят, те негодуват, те непрекъснато отделят отстрани и те непрекъснато виждат неща, които не са добри и винаги упрекват. И Библията казва, те са слепи сине за тези истини. Очите им виждат само злото в този свят. И ние непрекъснато гледаме само към злото в този свят. Едно, две, кой ти харесва да гледаш хубава картина сред природата, когато си пуснеш телевизията, или да гледаш бой и кръвопролития? Не ми се смейте, братята. Бъдете честни пред Бога. И аз като си седна вкъщи, не обичам насилието, ама па хубаво е да гледаш как стрелят. И Господ каза, бе, теб не успях да те науча. Как ще науча другите? И честно да си призная, почнах да се моля, Господи, аз не че харесвам убийството, ама хубаво е да гледаш как така стрелят сине, докато очите ти не намразят греха, докато сърцето ти не прояви непоносимост към греха, тогава ти не си готов да устоиш срещу Сатана. И аз трябва да го моля, Господи, от сега нататък не искам нищо свързано със смърт, убийство или каквото иде да ме занимава. И до вечера дявола ще ти предложи, как мислиш? И ние ще гледаме нещо, което дявола ще иска да ни покаже. Пречени на общуването ни с Христа, скъпи приятели, това, да запомнете го. Състоянието, в което се намираме, пречи на общуването ни. И ние от време на време забелязваме някого, който вече нещо му има. Не е християнин, брат, има ти нещо. Сигурно днес Господ пита църквата, има ли ви нещо? Ако трябва да си признаем, трябва да кажем, да, Господи, има ни много неща, ни има. Какво да прави Бог с нас? Ами дяволът се е постарал да ни даде грижи в живота, неспокойство, лягаме си неспокойни, ставаме с проблеми. Виждаме, щом се изправим от леглото грешките и недостатъците на другите, която е примка поставена от Сатана да ни отдели от Христос. И някои хора вече не идват на църква, защото някой греши. Теб те боли крака, какво правиш? На друг му казваш, че го боли. Другия се удари и ти казваш, защо го направи това? Приятели, Господ казва тебе, що ти е? Да, ама мен ме пречи, защо другия? Някой играе на площада, малко по-неприлично, и дойдат при мен, ама защо така правят вашите хора? Пасторе, моля ти се, оправете се с тях. И аз казвам, защо бе, това е изкуство. Да играеш е изкуство. Някой от пъти безумия, ама... Не, дяволът обаче изпраща хора. Ей, вика, заради това не мога да дойда в църквата. Ей, заради такива не мога да дойда в църквата. Дали е заради това обаче, скъпи приятели? Дяволът идва с изкушения да правим неща нередни, но, скъпи присъстващи, интересно е, че колкото по-често си изкушаван, в един момент човекът започва да не гледа толкова опасно или толкова страшно на изкушенията и започваме да проявяваме малко по малко съгласие. Ей, това добре. Е, чак толкова. И после в един момент започва да ти харесва изкушението. Ако в началото сега си се боял, нали, това изобщо не искам да го мисля. Дявола дойде с това прави. Не, това не. В един момент сега почваш вече да го харесваш. Какво пак толкова, бе? Какво толкова страшно, бе? И почва леко по леко да идва убеждението, че това не е толкова страшно. Край на краищата, то е за твое добро.
Харесвам изкушението. Това е страшното вече състояние на църквата. Това е защото вече сме се отделили от Бога. Всяко изкушение, което го харесваме, е сигнал сигурен. Вече ти си се отделил от Господа. Щом ти харесва изкушението? Изкушението, скъпи приятели, е смъртоносно предложение от дявола, за да те съблазни, да те събори и унищожи завинаги. Отклонението е неусетно и незабележимо. Забележете го това. Много християни, без да искат, даже не са се усетили кога са се отделили от Христос. Скоро имаше едно семейство, ако са тук, моля да ми извинят, няма да кажа кои са. Казва, бе, пасторе, бяхме преди пандемията, пред кръщение. Казва, леко по леко, пандемията, почнахте да затваряте църквата, не може да дойдем. Казва, почнахме повече да работим. И казва, сега, идвам на църква, ама казва, вече го нямам желанието да се кръстя. И аз казвам, брате, желанието ще дойде, когато ти възстановиш връзката си с Господа. Без възстановяване на връзка с Христос. И ако се подадем само на изкушения, ние се отделяме от Него. Така, приятели, отклонението е неусетно, не е забележимо. И първото, което ще усетиме и как ще падне един християнин чрез изкушенията е първо, че нищо не се променя в нас. Дяволът те кара да мислиш, че нищо не се е променило в тебе. Ти си си същия, ти пак си отиваш на църква, пак се молиш. Просто дяволът ти предлага нещо, което не е толкова страшно. Тогава намирам изкушенията за привлекателни и започва отклонение на умът да ни води към компромиси, компромиси и компромиси. И вие познавате ли хора вече, които правят компромиси? Ето, не е толкова страшно в събота. Стига с тази събота, бе, стига с тази събота. Стига с този закон, стига с този закон. Тежко и горко на такива хора, които учат така хората. Само тогава, когато сме внимателни, чувствителни към тези неща, ние ще се предпазим от изкушенията. Затова дявола ще дойде със своите страшни предложения. Тогава дяволът ни води към любопитство и желание за опит. Въпреки, че не осъзнавам опасността, ами започваме да опитваме по-малко от греха. Ей, малко, малко така. И ще ви кажа нещо смешно. Двама братя са седнали да си говорят и един я му предложил, абе, сладко вино имам, искаш ли да пиеме? Ей, да не е алкохол. Абе, моля ти се. Сладко вино и по едно време почнаха по-тежко да говорят. И каза, айде да си тръгвам, нещо не мога да си справим от леглото. Седнал е там на масата, обаче каза, не мога да си справя. А другият брат да му помогне, той не може да си справи. И един я казал, какво направихме? Сега, ако ни види пастора, пастора не ги видя. Ама жените и децата им ги видяха. Може би съседите и приятелите и хората ги видяха. И дяволът ги посочи, повярвайте ми, ето вижте ги. Въпреки, че не са искали да го правят така, мислеха си, че това, което правят, не е толкова страшно. И дяволът веднага идва с предложението да омаскарява и хората да вземат решение да не следват повече Христос. Не може да се отдалечим от Бога и да мислим, че постъпваме богоразумно. Дяволът ни кара да мислим, че ние сме разумни с нашите решения. Но, приятели, решението на човека е толкова глупаво. И Библията каза, че решенията ни и пътищата ни мислиме, че ни води към пътища на добро, а те са пътища на смърт. Сатана действа в тайна и скрито от нас. Той идва, обаче той винаги се крие. Той е скришом действа. Той е много, много, много потаен. И ти не го забелязваш. И само малко, щом сбъркаш, той веднага ще се нахвърли върху теб. Хвалим се, че сме независими, че сме свободни, а не виждаме опасността, пред която сме поставени. И дявола винаги ни кара да си мислим, свободен си в Христос, спокойно. Бог ти прощава всичките грехове. Искам да ви питам, вярно ли е, че Бог ти прощава всичките грехове? Вярно е. Обаче вярно ли, че Господ не може да ти прости, ако ти продължаваш да вършиш тези грехове отново и отново и отново и отново?
Защо моите колеги, братя, не го повтаряте същото? Повторенията на греховете Бог не може да ги прости. Защото те закоравяват сърцето ни и ние се отделяме от Христос. Службата ни вече не е служба на Христос, а на врага. Колко жалко е, до вчера сме били християни, в един момент вече не сме. Няма да забравя този стар пример. Един човек е решил да направи хубава картина, картината на Тайната вечеря. Търсил е човек, който прилича на Христос. Къде да го намери, освен в църквата? Намерил един християнин, хубав мъж, приличащ на Христос, досущ като него. Нарисувал го е. Толкова дълго е рисувал картина, че са минали години. След около 5 или 10 години, ако не бъркам точно, сега е дошъл редът да направи Юда. Кого да намеря? Кого да намеря? И на улицата намерил един просяк. Платил му е, за да го нарисува като образът на Юда. Когато обаче рисувал картината, видял, че просякът плаче. И казал: Господине, защо плачете? Той казал: защото преди няколко години вие ме рисувахте в образа на Христос, а сега ме рисувате в образа на Юда. Един и същи човек в един момент може да прилича на Христос и в един момент може да прилича на Юда. Щом спрем да приемем забележки, а искаме свобода без принципи, ние живеем в бурното море, от което ще бъдем със сигурност погубени, брати и сестри. Морето е безкомпромисно. Вълните са безмилостни. И ако някой си мисли, че с компромисите, с онези хитрувания и, как да кажа, духовни хватки, ние ще можем да стоим, трябва да знаете, че ще бъдем победени. Милиони животи са в опасност. Сатана наблюдава всяка наша стъпка. Знае ли до вечера какво ще правя Сатана? Повярвайте ми, той го знае. Много е внимателен, отбелязва всичко за нас. Внушенията, които той ще ни дава, е дали да приемем или да не приемем това, което слушаме. А Словото на Бога е пренебрегнато. Ние приемаме обикновено внушенията да се боим, да се страхуваме, да отстъпим, да направим крачка назад. Какво пък толкова? Ние сме развалина, защото сме се отделили от Бога. И това трябва да го запомним. Без Христос ти си просто една развалина. Аз съм една развалина. Ние сме нищо повече от окаяни хора, които ще бъдат погубени. Сега Господ Бог ни предупреждава, че Сатана се опита да ни отдели от Него. Тогава ние нямаме духовни граници. Брати и сестри, питам ви, питали ли сте се някога докъде мога и докъде не мога да правя тези неща? Много християни забравят, че са изкушавани и наблюдавани от Сатана и за тях се води битка. И много сестри, какво пък толкова, като си позволя малко лукса да се държа по-небрежно на площада, малко по-разголено с дрехите си, малко по-така сякаш не съм кръстена и не съм стучила завет с Христос. Има моменти, не мога да повярвам. Тази сестра така да се облече, тя точно така да изглежда, аз не мога да повярвам. С тези украшения по тях, като коледни елхи, и с поведението, което имат, повярвайте ми, по-скоро приличат на Мария Магдалена, която е в състоянието преди да се покае, отколкото да приличат на Мария Магдалена, която се е покаяла след това. Всяко обуздаване на света и всяко нещо, което ние всъщност, дявола се опитва да ни накара да мислим, че ще можем да го употребим и ползваме без да има никакви последици, всъщност трябва да знаете, че това ни води към едно неприятелско общуване с Христос и изключване на приятелство с света. Ще ни причини вреда в живота, болки, тревоги и опасности. Само Господ може да ни пази. И аз ще го моля тази вечер: Господи, аз съм лаодикиец. И ако ти не ме пазиш от слепотата ми, и ако ме кара дявола да отида там, за да се спъвам ден след ден, тогава аз съм жалък и окаян човек.
Стоим пред обещаната земя. Затова Сатана ще се опита да ни накара да нарушим Божия закон. И много хора ще говорят, че законът не е толкова страшно, ако го нарушаваш, брати и сестри. Бог е дал закона, за да може да те предпази от греха. Бог е дал закона, за да може да ти помогне да погледнеш греха в неговата ужасна светлина и истинска картина. Харесва ли ви убийство? Харесва ли ви прелюбодействата, които виждате? И колко хора са наранени от вашето семейство? Дявол каза, какво толкова страшно има? Няма страшно. Е, па човешко е. Само, че Библията казва, хората, които мислят така, са глупави и, за съжаление, небрежни, които един ден ще плаша с живота си. Прелюбодейството ще вземе връх сред градовете. Омърсени в ума и тялото, хората са парализирани за доброто. Масово прелюбодейство ще дойде в края на времето. То вече започна. Ще бъде ужасно. А народът Божий трябва да бъде чист. Чист в ума, очите ни, да гледат винаги това, което е добро, а не това, което омърсява. Изкушение, размисъл, съгласие, план и действие. Това са пътищата, по които Сатана ще се опита да ни вкара. Не само ни отделя, но ни погубва. Дявола поставя примките. И сега, внимавайте, примамката на Сатана е толкова силна и любопитна, че вниманието ни е отклонено и мислите ни са ни покварени. Мислите на човека са покварени. А каквито са мислите му, такива са и действията му. За каквото си мислим, ами това и живеем, това и говорим. От сутрин до вечер. И не ни омръзва да говорим за това, което мислим. А ако ние толерираме изкушението, идва и съгласието, на чия страна ще съм. Кого ще избирам? Грехът идва с план в нас. И всичко, що му умре в нас, идва грехът и действието му започва. Затова дявола ще иска да убива всичко християнско в теб. Не го пожелавам на никой, брат и сестра. Само ще помоля ти, които спите. Събудете се! Събудихте ли се? Те не знаят защо. Трябва да знаем. Викнем ли към Христос, Той ще дойде, за да ни избави. Викнем ли към Него, Той ще дойде, за да ни помогне. Викнем ли към Него, Той ще дойде, за да ни помогне да бъдем победители. Човешката страст към греха и живота, а ако ни победят, тогава ние ще бъдем погубени. Винаги Господ Бог каза, че ние не трябва да бъдем победени, но трябва да сме победители над греха. Сега Христос може да иска в молитва като човек, за да победи като човек. И той трябваше да се моли като човек. Дявола идваше и казаше, бе, невъзможно е човека да изпълни Божия закон. Невъзможно е човека да изпълни Божието намерение и воля. И Христос каза, аз искам да покажа, че може, може, запомнете го, може, чрез Неговата благодат. Застана на колене и се молеше като човек. Знаете ли как победи Христос? Като човек. Христос победи грехът като човек, запомнете го. И дявола няма думи. И ако Исус успя да ни убеди, ние сме тогава истински християни. А ако обаче Сатана идва с изкушенията, абе, ти не можеш, Христос казва, син, аз на празно ли съм умрял? На празно ли е моята благодат, която ти давам? На празно ли е помощта, която ти изпращам от небето? Ти само искай, а другото аз ще го направя чрез теб. И ние казваме, Господи, аз съм слаб, обаче ти си силен. Аз не мога, ама ти можеш. И Господ каза, знам, сине, и понеже ти казах, че отделен от мен не можеш нищо, сега когато съм до теб, ти можеш всичко. И това е истината. Обаче дяволът изкушава. Изкушава, отдалечи се, отделяй се, не можеш, не можеш, докато ни пресе от църквата. Сатана знаеше, че ако Христос извърши грях чрез това изкушение за доброто, какво лошо му предложи дявола? Питам ви. Нещо лошо да му е предложил? Предложи му хубавите неща в света. Предложи му пълните трапези с храна. Предложи му всичко, което нас ни впечатлява в този свят. Какво лошо му предложи?
ама след това ще ми се подчиниш и на мен. И тогава Исус каза, о, писано е, само на Господа твоят Бог да се покланиш и само Нему да служиш. Питам ви, когато ние мислим по неправилен начин, на кого служим, брати и сестри, чии думи употребяваме, за да може да изкушим някой християнин, който е готов да залитне в грях, и ние му казваме, няма страшно. И той казва ми, брата ми каза. Един човек е трябвало да сложи край на живота си. Чух го преди 2 дена по телевизията. Известни личности. Всички казвам, мислеха, че аз съм много щастлив, обаче в един момент изпаднах в някаква депресия. И е решил да сложи край на живота си. Писал е писмо на близките си, на децата си, на семейството. И казва, ставаха ми 2 минути до решението ми. 2 минути! Обаче, казва, подготвих всичко. Изведнъж телефона звъни. И един човек му се обажда, един добър мъж. Светски хора, не знам дали познават Бога. И започна да му говори, ти трябва да правиш това, аз теб трябва да направим това, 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 това. И една думичка, която е била достатъчно за него, да му каже, не дей прави нещо, което ще съжаляваш в живота ти. Ти можеш! Ти можеш! А той каза, 3 месеца бях изгубил гласът си. Нямах сили да пея, не можех да пея, нямам работа, не мога да направя нищо. Бях се отчаял. И тогава той му каза, ти можеш! Каза, това ме събуди. Той казва, няма представа, че аз след 2 минути приключвах с този живот. Но само тези думи, ти можеш! Сега той отново е жив. Сега отново има планове и той каза, благодаря ти, че ми помогна да съм сред семейството си. Сега неговото семейство щяха да жалят за него, защото беше Сатана дошъл с изкушенията, защо ти е да продължиш? Просто трябва да свършиш. И дявола ще дойде при вас някой път. Що не се нагълташ с хапчета? Ще решиш всички проблеми. Никога не го правете. Повярвайте ми, това са дяволските изкушения. Не ти ли омръзна вече? От лекар на лекар, от лекар на лекар, от лекарство на лекарство. Само смут, само проблеми. Това дявола го прави. Господ ще дойде при теб и ще ти избави. Избавлението му ще бъде славно за теб. Затова, приятели, Сатана и неговият план е да пострадаме повече отколкото Господ Бог иска от нас и често пъти да избавим, казва дявола, плътта ни да не страда. Христос казва, аз дойдох да страдам в плътта, за да я победя. Дявол казва, бе, нищо ще си измъкнеш, няма да страдаш повече в плът. Само ако направиш това, което ти казвам. Но Христос знаеше, че плътта не бива да е водач. Тя не се покорява на Бога. Плътта на човека ни води в борба срещу неговата правда и неговата воля. Сатана не ни кара да правим страшни грехове, а неща, които ще са добри за нас. И някой път Сатана дойде с изкушенията. Ти вярваш ли си, бе? Вярваш съм. Не дей да пиеш хапчето. И някои хора не искат да пият хапчето. И Бог не ми помага, моля се, пасторе. Ма ти отиди на лекаря. Ма защо? Ние имаме най-великия лекар на небето. Факт е. Но направи това, което Бог ти е казал. А останалото остави на него. Ако взема всички неща, необходими в този свят, за мен, и нищо не се получава, аз ще кажа, Господи, бях до тук, сега си ти. Но да не правиш нищо и после да кажеш, Господ не помага, това е наистина изпит. Изпитваме Бога и не му се доверяваме. Откровение 3.14. Окаян, сляп и какво? Обаче забележете, че той не упреква църквата, че църквата не прави нищо. Зная делата ти. О, много неща правите. От Делта Вита до последния дякон на вратата. Всички правиме нещо, правиме. Но знаете ли кое е опасното? Че много неща адвентистите от 7-я ден ще правиме в този свят. Много хора ще правят много неща, но сърцето им няма да бъде послушно на Бога. Жалко. Много неща правим. Ама много неща правим. И лоши и добри правим. И лошите са повече.
Един път, може би, в седмицата ще помагаме, ще раздаваме, ама 6 дни ще упрекваме и ще бъркаме в очите. И Библията ни казва, че трябва да сме мъдри, защото дяволът ще дойде с подобни неща при нас. Църквата ще действа, но църквата е отделена от Бога, вървяща в слепотата си. И това е страшно и по-страшно от всичко. Може ли такова нещо? Да сме слепи, а да мислим, че сме с Господа. Заслепен от поведението, действието, без Бога. Ние правиме много неща и дяволът иска сега църквата да се превърне в концертна зала. И идват предложения. Братко, ще не направиме някакъв концерт, да събираме повече пари, да раздаваме на хората. Предполагам, че много хора от незнание го правиме. Но духът на пророчество казва, не го правете така, сякаш хората идват да си плащат концерта. А го правете така, че хората да дойдат и ако ще помагат да го направи като пред Господа. Ние обаче го правиме с концерт. Кой ще пее? О, ще пееме от пастора до пасторшата. Библията обаче ни казва, че трябва да сме внимателни. Заслепени от поведението, действието, което Сатана иска да вкара в умът ни. Тогава, приятели, ние ще сме църква, която ще прави много неща, конференции, ще правиме хорови песни, ще правиме най-различни събирания и раздавания с махалата, но целта на дявола е да сме без Бога. И аз познавам вече хора. Много правят, но не, тук няма никой. Няма го Христос тук. Вън стои Христос, а църквата не го пуска вътре. Жалката картина на църквата. Слепи, голи, ние не виждаме тази опасност. Не отделяйте вниманието си от Христос, на каквато и цена да е. Не отделяйте вниманието си. И така, отиваме в заключителни размишления. Сатана ни държи заети и с добри неща. Много добри неща. Обикновено сме много заети. Толкова сме заети, че чак не можем да се молим. С добри неща, бе. Все помагаме нещо, работим вкъщи. Хубави, добри неща. Ама нямам време за молитва. И дявола казва, супер си християнино. Днеска изобщо не си се молил. Ама ти си доволен. О, днеска помагах. Помагах на човек и Бог казва ми, молил ли си се? Е, сутринта, нали знаеш, дежурната молитва, дай пази, прости, я имаш. Но Бог казва, не, общуването с мен. Църквата трябва да общува с Бога, скъпи приятели. А това не го правим вече. Ако Христос не е в нас, силата е от Него. И всичко, което всъщност ние можем да правим, можем да го правим чрез Христа и успехите ще дойдат чрез Христа. Тръгнахме да проповядваме из улиците. И сега всички хора казват, добре е по групите. Добре е, 12 групи имаме, по 10 човека да са, колко са това? 120 души, новоповярвали християни, да речеме. Колко обаче от нас всеки ден поверяваме групата си на Христос? Говоря за тези, които сме водачите на групите. Казал ли съм на Христос за групата си? Ако говориш на групата си за Христос, и Христос ще говори на групата ти за теб. Успех е чрез Христос. Проповедта може да е хубава, но проповедта ми не струва нищо без Христос. Църквата е обект на Христовото внимание, която ще приеме силата на Святия Дух в краят на времето. Дали тази сила е за нас? Само обаче, казва Библията, ако не се отдалечим от Него, стой верен и ти за Христа. И Той е този, който може да излекува слепотата на църквата, да излекува слепотата на християнина, да излекува моята и твоята слепота. Стой верен и ти, както Той е стоял на кръста за нас. Амин. Да благодарим и първо на Бога за изобличаващата тема и на брата, на временна. Сега ще слушаме една песен.
да благодарим за песента, църквата да се изправи за една обща молитва. Татко наш небесен, благодарим ти за предупреждените, които ни даваш като църква, като народ. Ние сме хладки, татко наш, недостойни пред тебе, но те моля, благослови всяка една душа, която е тук. Мини от сърце на сърце, пробуди ни, събуди ни, татко наш, от тази летаргия. Прообрази нашите характери, ти скоро идваш, татко наш. Махни всички примки на дявола. Ела със силата на Святия си Дух, заработи в нас, излей твоите благословения, твоя мир върху нашите семейства. Помни да бъдем светлина в този свят. Господи, ти скоро идваш. Моля ти се, излей твоите милости и благословения и силата на кръстния дъжд. Прообрази народа си, за да бъдем светлина в този квартал и в целия свят. Да проповядваме веста ти. Молим те, нека да почувстваме твоята намеса и твоето ръководство и да занесем по нашите домове твоя мир и твоята радост. Заради Христа те моля, чуй грешния ми глас. Амин. Thank you.